Искам да кажа, че решението, което взехме, е абсолютно в полза на клуба. Нашата гледна точка беше точно така, лично моята. Аз имах желание това нещо да се случи. Аз ще издам една тайна. Бяхме коментирали това нещо още преди да приключи първенството, така че изхода на първенството не е решаващ за това мое решение. Първо наистина в отделни моменти този сезон се чувствах изчерпан. Това е една от причините, но основната причина е, че съжалявам, че загърбихме школата. Загърбихме нещата, които се случват там. Аз съм сигурен, че един клуб да функционира в основата на всичко е доброто управление, добрият дух в един клуб и всичко започва от школата. Ние сме клуб, който е различен от всички останали, чието приоритети не са само едното или другото, чието приоритети са и двете неща да върват ръка за ръка. Същевременно при всички положения ще следя какво става в първи отбор, ще се опитвам по всякакъв начин да работя за каузата на това, ако да се развива. Така че това е моето решение. На всичкото отгоре завърших и менеджмент преди 2 години. Искам да видя как ще се справя с управлението на повече хора. Това от мен. Ако имате въпрос, към... Първо, искам да поздравя всички деца с празника днес. Знаете, че днес е 1 юни, ден на детето. Също така и нашите деца от школата, да им пожелая да има щастливо детство и дай Боже някой от тях да станат големи имена в българския футбол. Така искам да благодаря на нашия президент Сергей Ташков, както и на Коце, за това, че ми дават възможност да работя в Витоша Бистрица като старши треньор и да реализирам идеите, които имам. Ако имате някакви въпроси, конкретни. Поздравление първо за пресечението. Какво по-различно ще направите вие в рамките с Витоша Бистрица и ще се допитвате ли да съвети постоянно? Ами аз ще следвам същата линия от последните 2 години, защото смело мога да кажа, че последните 2 години с Коце заедно така правихме и тренировъчни процеси, допитвахме се, консултирахме се, той се консултираше с мен, естествено той взимаше решенията, но общо взето правихме заедно нещата. Така ще продължа същата линия. Нещо, което искам да подобра и да променя, това е мисленето на играчите. Мисленето да бъдат победители, да излизат с убеждението, че не са по-лоши от другите футболисти на другите отбори в А-група и че всеки матч могат да побеждават. Това ще ми е основната цел. Други въпроси, ако имате някакви. Като казвате промени за напускащи, за нови футболисти, рано ли да говорим или вече има някакво? Не, рано да говорим. Имаме едно изградено ядро от играчи последните 2 години, които ще запазим. Мащабна селекция няма да се прави, но при нас добрите футболисти винаги са добре дошли. Кога започвате подготовка и вече има ли яснота къде ще проведете лагери през следващото? Да, подготовката започваме на 15 юни. На 18 се качваме в Тетевен. Там ще останем 10 дни. Контролите също вече са уредени. Ако искате, мога да ви кажа. Първото контрола ще е на 27-ми. До 27-ми сме в Тетевен. Първото контрола ще е с Титъкс Ловеч на 27-ми. Втората контрола ще е с Дунав Русе на 30-ти. Уточняваме мястото, все още не сме се разбрали. Третата контрола на 4-ти с Локомотив Пловдив. След това на 7-ми играем с Марица и още 2 контроли имаме до края с Ботев Пловдив и последно представям отбора за Струмска слава тук на 14-ти на нашия стадион. На 14-ти събота преди да почне първенството, преди да почне
шампионатната седмица. Това ще постанете контрол на 14-та събота. Имахте ли съмнение, когато получихте предложението, зачудихте ли се дали да го приемате? Интересна истината не. Последните две години, в които работих тук, първо хората тук ме приеха много, много радушно, абсолютно никакви проблеми не съм имал. Чувствам се добре в Витоша Бистрица и дори се така става ми много приятно, че точно към мен избират и ми дават така отговорност. Господин Ангелов, добри ръце ли вече? Сега оставате Витоша Бистрица и на вашата работа, какво ще се изразява, освен работа с школа? При наличието на такъв президент, Витоша Бистрица винаги е в добри ръце. Знаете, че има един закон, който е, че еднаквите хора се привличат и се обединяват. В нашия случай е така. Мисля, че хора с еднакви интереси, еднаква ценностна система, работим на едно място, събираме се такива и това всъщност прави реализацията на този клуб в тази степен. Моите задължения са, пак казвам, главно организационни. Малко на моменти ми идваше в повече работата, защото се опитвах да се занимавам и с школата, и с мъжки отбор, понеже мъжки отбор, знаете как се случиха нещата, беше много тежко, трябваше да вложа цялата си енергия там. Сега вече съм сигурен, че има кой да ме отмени в това отношение и знам, че моята роля, по-важната част от нея, ще бъде долу в школата. Решението ми абсолютно не е егоцентрично. Решението ми е на базата на развитието на този клуб, който няколко пъти казах, аз го чувствам като дете. За да расте едно дете добре, то трябва да бъде добре обгрижвано и отгледано с любов. Ще бъдете ли на пейката по-рано официалната мачо или от трибуните ще гледате? Нямам работа там. Има човек, който ще решава какво да се случва.